Здравейте и честит празник! По БНТ 2 започва предаването Знание Евангел студиото в Пловдив. Ето темите на днешния празничен 24 май. 15 милиона души по света говорят български език. Глаголицата – съвършената азбука. За 24 май дрон доставя книги на възрастни хора. В рубриката «Как да четем» представяме прекалено шумна самота от Бохумил Храбъл и четецът от влака в 6.27 от Жан-Пол Диде Лоран. Милиона души по света говорят български език. Това показва картата Българския език на ново място по света, изработена от Института за български език към Българската академия на науките. Сега повече за това ще ни каже професор доктор Ана Кочева. Здравейте, професор Кочева, и честит празник! Здравейте! Празник и от мен. Честит 24 май на всички българоезични по света. Както вие казахте, 15 милиона, и това е една много впечатляваща цифра. Къде ви откриваме? Откривате ме на поредната ми диалектоложка експедиция в рамките на един друг проект, който се нарича Интерактивна кулинарна карта на българската езикова територия. Но отчасти нещата са свързани и с тази карта, която вие днес представите на своите зрители, на която имам честта да бъда автор. Добре, ще ни разкажете повече за другия проект в друго предаване, защото и той е изключително интересен. Но кажете ни сега, твърдите, че 15 милиона говорят български език. Това не е ли, как да кажа, изненадващо? Това е още една България всъщност говори български език някъде. Всъщност това е точно така. Когато говорим за 15 милиона българоезични по света, тук би трябвало да направим уточнението, че става дума за всички българоезични, в това число в държавните граници, разбира се и извън тях, и навсякъде по света. В държавните граници българоговорещите българите, разбира се, са около 7 милиона. Още не знаем какви са данните от последното преброяване, което те първа предстои, но горе-долу толкова ще се окажат. Към тях трябва да прибавим още около 3, които се намират в българския езиков континуум. Това ще рече в непрекъсваемата езикова общност, която се намира около държавните граници на България. Защото има разлика между държавни и езикови граници. Това са лингвистични въпроси, с които се занимава всяка една национална лингвистика. Имам предвид, че всяка една държава е заобиколена до голяма степен, това е европейска практика, от хора, които говорят същия език. Разбира се, това се е случвало, както и в случая с България, в резултат на определени исторически събития, размествания, неуспешни войни, както е нашият конкретен казус, в резултат на които големи маси от българския етнос са оставали вън от държавните граници. Добре, а кои са тези нови места, на които откривате българоезични, както вие казвате? Тези нови места, разбира се, нови в кавички, са всички онези места, на които има български големи мигрантски общности. Те се разделят на два типа, и това е отразено на картата, защото с синьо и червено в цветово отношение боравя там. С червено съм маркирала старите исторически общности. Това са старите диаспори в Банат. Това е една преселническа общност още от 17 век след неуспешното Чипровско въстание. Там се преселват българи от Чипровци и от Свищов и формират банатската общност. Тя и до ден днешен, разбира се, е жива и говореща български език. Също така и старите исторически общности, които се намират в Бесарабия, днешна Украина и Молдова, които пък са се изселвали преди всичко от източна България след неуспешните руско-турски войни през 19 век. И след Кримската, и след похода на Дибича за Балкански, големи маси от българското население е тръгвало след обозите на руските войски. Професор Кочева, казвате, че всъщност Израел е в Израел по-специално стои въпроса с български език. Защо твърдите това?
защото етносът е различен, но пък за сметка на това населението е българоязично от гледна точка на това, че става дума за евреи, наши стари сънародници, които в последствие се изселват в Израел, но продължават да пазят и да се отнасят с много топло отношение към български език. Там също така има български неделни училища и в това отношение диаспората, българоязичните в Израел са една много устойчива група, която освен, че има много благодарно отношение към България заради спасението на българските евреи, също така топло отношение има и към български език. Много а какъв български език се говори там? Там се говори един малко по-архаичен български език, който горе-долу е застинал на равнището, на което всеки един изселник е напуснал България. Това е характерно, между другото, и за други български диаспори. В Съединените щати е много интересна диаспората, защото там има няколко вълни на преселение, така че има и стари, и нови български общности. Новите са след 1989 година. А в тези общности, които са извън пределите на страната, български език, независимо дали е съвременен диалектен, остарял, този, който се говори, те общуват ли на този език или по-скоро е, как да кажа, като сувенир, като някакъв семейен спомен от поколение на поколение предаван? Семейен спомен се превръща вече в втората, третата генерация. Има много голямо значение коя генерация всъщност говори този български език. При първата, а първата е винаги тази, която току-що се преселила. Разбира се, че български език е много по-устойчив, много по-сериозно се държи. При втората, естествено, когато вече децата тръгнат на училище, български език се разколебава. Но много голямо значение има и характера на семейството. Ако бракът е смесен, има значение дали майката е българка, защото това клише, то е клише, защото е вярно. То майчин език имате предвид, предполагам. Много повече се владее български език тогава, да, когато майка в смесени семейства. Но разбира се, трябва да кажа, че в последно време изключително сериозна роля играят българските неделни училища. Те се множат в всички страни. И българският език се поддържа с съвсем съзнателното участие и на семействата, а пък до голяма степен и на учениците, на децата, които нямат друг начин за общуване с своите по-възрастни роднини в България, баби, дядовци, освен български език. И ще ви дам пример с нашата мигрантска общност в Испания, защото тя е най-динамично растящата там. Ако в началото на 21 век в Испания, това са данни на Държавната агенция за българите в чужбина, българите там са били около 20 000, днес диаспората наброява вече 200, че и над 200 000. Виждате колко бързо нараства това число, но друго, което за Испания трябва да кажа, което отличава тази диаспора от редица други, там компактни села буквално и компактни градове се изнасят. От Родопите, от Плевенско, буквално се обезлюдяват тук и всички заедно, отивайки в Испания, се заселват на едно и също място и продължават да пазят български език, който, разбира се, остава на битово равнище, но пък много често е единственото средство за комуникация. Трябва да се отбележи, че в редица случаи дори испанският, независимо от това, че средата е билингвална, не се научава достатъчно добре от първото поколение, което остава с български език. Прекрасен пример как български език се съхранява и зад граница. 15 милиона души извън пределите на страната въобще. 15 милиона в целия свят говорят български език. Професор доктор Ана Кочева, благодаря ви. Продължаваме нататък с предаването. Български език, вероятно, нямаше да е това, което е сега без направеното от Константин Кирил, философ и брат по Методий. В студиото е доцент доктор Ани Кемалова, заместник декан на филологическия факултет на Пловдивския университет Паисий Хилендарски. Здравейте и честит празник! Здравейте и честит светъл празник на всички! Може би не е хубавия празник, за нас българите поне. За нас със сигурност, да. Би трябвало и не само за нас, защото това е празника на хората, които ценят езика като съхранител и на традициите, и на културата, и на доброто. Добре, защо ви учените казвате всъщност, че Кирил и Методий са направили нещо революционно, нещо грандиозно? Дори не само за времето си.
Най-напред трябва да тръгнем от създаването на азбуката, вероятно. И в този смисъл тя често е наричана, имаме предвид глаголицата, разбира се, която се вижда и тук, тя често е наричана съвършенната азбука за български език. Краткият отговор на въпроса дали е съвършена и защо е съвършена е защото е отговаряла максимално точно като фонетично изразяване на звуковете, характерни за български език в 9 век. Не много азбуки са такива, така ли? Нито една азбука до този момент не е била такава. Тя е създадена за да бъде такава. Тя е създадена с цел да опише максимално точно и да предаде възможно най-добре звуковата система на български език, какъвто е бил той тогава. Големия въпрос е защо е била поставена такава задача и защо точно Константин Кирил Философ. Защо и наистина? Братно... Защото по-добре от мен знаете, има твърдения, опитват се някой да подценят това, което са направили. Казват, че по инициатива на Моравския княз, че това е един културно-политически проект с определени цели. Голяма част от това е вярно, но това не подценява делото на светите братя и техните сподвижници. Напротив, според мен, когато казваме истината за историческите събития, ние почитаме паметта на хората, които са свързани с тези събития. Да, това е безспорен факт и той не може да се преиначи, че инициативата идва заради политическа амбиция на Византия. Това са факти. Да, това са факти. И установената възможност по пътя на културното и религиозно влияние, които тогава са били абсолютно неразделими, да се постигне територия, иначе трудна, в Централна Европа, именно младата славянска държава Великоморавия. Това е вярно. Трябвало е да се постави задачата на човек, който да изпълва няколко условия. Той трябва да бъде изключителен филолог, защото създаването на книжовна система не е лесна работа. Той трябва да бъде лоялен на византийската политика, а ние знаем, че самия Фотий е бил покровител и учител на Константин Кирил Философ и в този смисъл един от най-близките му хора. И много важно, той е трябвало да знае като роден един славянски език. Защо казвам един славянски език? По това време славянските езици са все още много млади. Разликите между тях не са така изразени, както днес. Шеговито казано, не е било нужно да се учи чуждия славянски език като чужда филология, за да може да си говориш с представител на друг славянска общност. В този смисъл не е необходимо да очакваме, че Константин Кирил Философ е познавал моравския славянски език. По едно стечение на обстоятелствата той отговаря на това условие и във връзка с казаното от професор Кочева преди малко. Неговия майчен език е българския. Това е исторически факт. С това далеч не искам да се премесват понятия като той е българин или е имал българско самосъзнание. Това са неща, които нямат значение за, за по-нататъчната история. Добре, а заимствали от други азбуки? Какво казвате? Графичната система? Да. Графичната система е уникална. Не, тя чисто като стилистика има много, много детайлни изследвания, които казват, че напомня в някаква степен за едно етиопско писмо, което категорично означава, че тя няма реално, няма директно повлияване. Това е авторска работа, авторски шедьовър на Константин Кирил Философ. Добре, и как се стига тогава този шедьовър да се превърне в кирилица? Защо това съвършенство го замества с кирилица? То не се преиначава, глаголицата остава такава. То се замества директно, да. Да, появата на кирилицата е един въпрос, който все още няма категоричния си отговор, но с риск да ви разочаровам, но това също вероятно е политически проект, само че този път си е български и този път е свързан с възприемането на тезата, на политическата теза, че България, разширявайки границите си в онзи средновековен момент, особено с политиката на Симеон Велики, тя неминуемо ще включва все повече гръцко население в своите територии. А един от начините да се асимилира с мирен и културен начин едно население, всъщност е през културното влияние и през книжовното влияние. Кирилицата е замислена като
компромисна графична система, чрез която да се пише и чете на български език, но с гръцките букви. Кирилицата представлява преправка на гръцкия майоскулен унциал, което означава една разновидност на гръцката азбука. Само тези звукове, които съществуват в български език по това време, а нямат отражение, нямат съответствие в гръцкия език, те съответно нямат и буквички в гръцката азбука, затова авторите на кирилската азбука са създали такива. Приемствено с глаголицата можем да открием много така символично. Единствената буква, която е директно заета, това е буквата Ш. Тя е такава останала от глаголическата писменост през старобългарската кирилица до днес. Това е буквичката, която за нас представлява връзка с онова минало. В този смисъл, когато говорим за българските звукове и това, че определени липси в гръцки език са донесли до необходимостта да се създадат нови букви, те са създадени в Преславския център, тъй като това е бил проект на източната школа, така да речем, защото паметниците категорично доказват, че да, най-докъсно глаголицата се съхранява в българската територия, в югозападните ни краища, там където е Охридската Климентова школа. Всъщност, ако бъдем честни, кирилицата, на която пишем в момента, не изглежда като кирилицата, чисто визуално, като тази, която е създадена преди векове, нали така? Азбуката е променена през годините. Кирилицата днес, разбира се, е променена, но тя се е променила отдавна драстично, още по времето на руския цар Петър Велики, когато той я превръща в така наречената гражданска кирилица, с цел да се улесни отпечатването. Промени сега може ли да очакваме в кирилицата, наложени от съвремието по някакъв начин? Да. Знаете, пишат на латиница с различни знаци. Някакви промени може ли да очакваме? Съвременната графична система за момента отговаря напълно на това, което би трябвало да отразява като графична визуализация на съвременния книжовен език. Защото графичната система като азбука е създадена за визуализация на книжовно нормиран състав на езика. В това отношение български език е много по-богат. Диалектните звукове, които могат да се срещнат в говора на всички тези 15 милиона, за които говори професор Кочева, разбира се, че нямат директно отразяване чрез съвременната азбучна система, но това не е и необходимо. Дотолкова, доколкото нормирания български език прекрасно се предава чрез съвременните буквени знаци и не се налага поне за момента, такава промяна. Друг е въпросът как се използват тези буквени знаци, да, тъй като книжовната система е сложна система и тя не представлява само набор от букви. Добре, благодаря ви за този разговор и хубав празник днес. Как новите технологии могат да поощрят четенето? Добрия пример идва от пловдивското село Костиево. В навечерието на 24 май Лилия Богоева получи подарък от въздуха. Безпилотен летателен апарат достави до дома и любимата книга. Една прекрасна книга на българска авторка, изпращаме на нашата редовна читателка Лилия Йончева. Така романът на Камелия Кучер «Нощ» вече е доставен до дома на 79-годишната Лилия Богоева. Лилия обича да чете, но изпитва затруднение да посещава библиотеката сама. Трябваше да донеса другите книги, да върне, мама. Идеята за нестандартния полет е на Университета по библиотекознание и информационни технологии. Приемат го като мисия, с която да демонстрират съвременните технически постижения. Да покажем възможностите на съвременните технологии да разпространяват знания сред населението на България. И какъв по-хубав повод за това от най-българския празник 24 май. COVID-19 затвори училища, културни институции. Така основният начин за нови знания се оказа интернет пространството. Много хора останаха затворени по домовете си, а някои в малки населени места бяха откъснати от света пък заради други метеорологични обстоятелства. Технологиите могат да подпомогнат процесите по доставка на различни консумативи материали, не само книжнина. Мислим, че можем да бъдем доста полезни. Читателят дава заявка за доставка на книги или учебни материали, съответно от читалището могат да ги изпратят. Дрон е снабден със специална кутия за транспортиране, която е водонепроницаема. Колкото по-голямо е теглото на продукти, които се пренасят в случая на книги, полетното време на дрона, съответно разстоянието на пренасене, намалява.
дават. Но в случая това, което може да направим, до 2-3-4 книги могат да се транспортират до 15 км разстояние. Над 7000 книги и библиотечни документи се съхраняват във фонда на читалищната библиотека в Костиево. Стараем се редовно да купуваме нови книги, защото това е нещото, което привлича хората към нас. За да задоволят желанията на малки и големи, от читалището разчитат както на собствени средства, така и на дарители. 2 години подред получаваме средства от Министерство на културата по програмата Библиотеките съвременни центрове на четене и информираност. През последните 2 години сме закупили книги общо за над 4000 лева. Една от постоянните читателки е Лилия Богоева. На 15 дена 2 нови книги изчитам. Аз имам впечатление, че по-малко се чете художествената литература. Информацията идва вече много по-лесно от телевизия, от други неща, които са технически, и някак си малките деца като че ли нямат навика да четат. Това се отишава. От Университета по библиотекознание и информационни технологии обещават, че този полет в навечерието на 24 май ще бъде последван и от много други. За целта ще кандидатстват по европейски проект, за да осигурят необходимите средства. В рубриката «Как да четем» гостува професор Ина Пелева. Здравейте, професор Пелева, и честит празник! Здравейте, честит празник! Държите 2 книги днес. 2 книги ще ни представите. Бохумил Храбъл с «Прекалено шумна самота» и Жан-Пол Дидие Лоран с «Четец от влака в 6:27». Романите са писани в 2 доста отдалечени, едно спрямо друго във времето десетилетия, но така или иначе произведенията сглобяват обща история, струва ми се. И двете разказват за отношенията между хората и книгите, за привързаността на хората към книгите. Романа на Храбъл излиза през 70-те. Появява се трудно нелегално издание. Нашето е по швейцарското издание от 1980-та, преводача на Желина Пенчева. В текста главният герой се занимава с това да пресова стара хартия и книги и да ги изпраща за претопяване. Това е зловещо за човек, който обича книгите. 35 години той работи точно това, като през тези десетилетия се стреми да спасява книги. И е натрупал 2 тона библиотека в къщата си, лавица върху лавица, и дори се бои, че някой ден книгите ще го затрупат и ще го убият. Всъщност, за тази двусмислена страна в обичата към книгите настойчиво мисли романа на Храбъл. Много се е начел през 35-те години в онова мазе край пресата. Героят в произведението непрекъснато се споменават Кант, Хегел, Сартър, Камю, Хьолдерлин, Новалис, Ниче и кой ли още не. Това знание, което той е натрупал, този живот с книгите някак си е иззел от енергията и времето, които биха му позволили на мъжа от текста да си говори с реални други хора, а дори някак си и любовта не успява да му се случи, защото она сманчинка никога нищо не е чела, а пък спретва един успешен според общите мери живот, който начетения герой съзерцава с изумление, а от нейна гледна точка той пък е пълния неудачник, пълния аутсайдер. Да, книгите ни костват нещо. Живота с тях ни коства нещо. Далчев говори за това още в наш български контекст. Обаче, ето го четецът от влака в 6:27, роман писан близо повече от 30 години след произведението на Храбъл. И там тия питания около това как живеем с книгите, като че ли получават друг отговор. Тук, с книгите или в книгите? И с книгите, и в тях. Тук героя, всеки ден отивайки на работа, чете от една папка отделни страници на хората във вагона, защото той пътува с влак до работата, която ненавижда. И те чуват ли, не чуват ли, но май повечето чуват.
а той работи на една страховита машина, която мокри, попарва, смила тонове книги ден и след ден. И той е палач на книги. И той е палач на книги, всъщност. Но това, което текста има да ни каже, е, че все пак книгите не винаги означават непременно самота, макар и населена с нечии гласове от преди векове, може би, идващи при нас. В текста, в историята, книгите сближават някакви люди, правят някакво малко общество и дори помагат на героя, четенето помага на героя да стигне парадоксално изненадващо и до една любов, която дава светлина на неговия свят. Излиза, че с книгите се живее сложно, не просто и понякога те ни взимат, но нерядко и много ни дават. Така е във всяка голяма истинска любов. Тя никога не е еднозначна, никога не тече просто. Да си кажем още веднъж честит празник на книгите и на хората, които ги обичат. И да обичаме книгите и да четем повече. Да четем повече. Дори като затворим тези страници. Точно. Добре, благодаря ви за този разговор. Още две споделени книги за четене. Това беше всичко в предаването за днес. Останете с програмата на БНТ2.